Возлюбим друг друга, да Според Божието Слово, човек се състои от дух, душа и тяло. Апостол Павел пише, има тяло духовно, има тяло душевно, има тяло телесно. На друго място казва, че има хора, които не са духовни, а са душевни. Същото, ако не се лъжа, пише и апостол Юда. Има една голяма заблуда в хората, че онези, които ходят на театър, занимават се с култура, пишат стихове, слушат музика или композират музика, са духовни хора. От тези неща се нуждае човешката душа. Духовен живот се живее само чрез Божия дух. Нашия дух установява контакт с Божия дух. Разбира се, тия неща се просмукват едно в друго, и човек може със сетивата си да усети Божието присъствие, да види видение, да сънува сън и така нататък. С емоциите, с душата, пак да усети Бога. Но плътският човек не може дори да иска да разбере духовните неща. За съжаление, трябва да кажем истината, че православните богослови говорят само за душа и тяло. Не е така. Библията говори, че има тяло духовно. Може ли човешкият дух да бъде болен? Разбира се. Духът на Хитлер е бил болен. Духът на Сталин също. Духът на Наполеон също. Тия хора са имали силен дух. Но Бог чрез Исус Христос казва, че такива хора не са блажени. Той казва, че нищите духом са блажени. Не казва нищите душевно, а духом. Ония, които са покорили своя дух и са пуснали Божия дух да живее в тях. Но това не може да стане без контакт между нашия дух и Божия дух. Окултистите считат, че също живеят духовен живот, като се ръководят от някой виш дух, от някакъв патрон. Или източните религии казват гуру. Но там нещата са съвсем по друг начин. Той виш дух може да е виш сатанаилов дух, който да ги заблуждава, да ги мами и да ги употребява в борбата им срещу истината. Тук искам две думи да кажа за истината и лъжата, защото слушах преди няколко дни в едно предаване за децата в неделя сутрин след благовестие и водещата заяви, че истината и лъжата били като двама братя-близнаци. И истината можела да премине в лъжа и лъжата в истина. Няма такова нещо. Такова твърдение си е само лъжа.
Защото писанието казва, че никоя лъжа не е произлезнала от истината. Исус Христос казва: аз съм пътя, истината и живота. А за Сатана казва, че той е баща на лъжата, лъжец и човекоубиец. И сега емисарите на New Age се опитват тия неща да ги размият, за да ни кажат, че и Луцифер, и Христос са синове на Бога и в крайна сметка, нали, те са братя. Лъжата и истината не могат да бъдат сестри. Не могат да бъдат сестри. Източните религии, които се занимават с женското и мъжкото начало, ин и ян, също се опитват да ни измамят, че светлината може да стане тъмнина, тъмнината да стане светлина, мъжа да стане жена, жената да стане мъж и така нататък. Земята да стане слънце, слънцето да стане земя. Да, наистина, слънцето, ако истина, ще стане земя. Ако се взриви земята, тя ще стане слънце. Но истината не може да стане лъжа. Това е целта на тия лъжи учители. Че истината, която е скрита в Господ Исус Христос, рано или късно ще стане лъжа, защото ще дойде истината на други учители, като Мун, Висарион и така нататък. Водещата в това предаване казва на децата, че понякога лъжата се маскира като истина, а друг път истината се маскира като лъжа. Това също е лъжа. Само маскирана лъжа като истина може да претендира, че е истина. Маскирана. Защото истината никога не се маскира. И особено да се маскира като лъжа. Истината си е истина. Много хора се подхлъзват по това източно учение за Ян и Ин, за женското и мъжкото начало, като казват, че те се преливат едно в друго и стигат до тая крайност, че мъжкото начало е Ян, женското Ин, истината е мъжа, жената е лъжата и те може да преминават едни в други. Не могат да преминават едни в други. Това е измама. И това се прокламира от емисарите на New Age, които в крайна сметка искат да докажат, че истината и лъжата са наистина две сестри, и понеже Исус е представител на истината, а Луцифер на лъжата, в действителност те са двама братя. Няма да стане, господа от New Age. Няма да стане. Исус Христос, запомнете, е роден от Бога и е Божи син. Сатана е сътворен от Бога. Не са братя. Сатана не е роден от Бога. Той е сътворен. Той е творение. Той може да претендира, но няма кой да му даде такава власт. Затова внимавайте с тия източни религии, които изглеждат, нали, много интересни, че понякога човек си казва: ами да, ето, виждате ли, от едната страна са негативните неща, от другите позитивните, и те се преливат едни в други, има полуистини, няма полуистини. Полуистината си е жива лъжа. И няма половин лъжа.
половин лъжа си е пак лъжа. И така, да се върнем на духовните неща. Човек живее духовен живот чрез Божия дух. Има разлика между Божия дух и човешкия дух. Този въпрос го разглежда апостол Павел в 14 глава. От първото послание към коринтяните. Той казва: ще се моля с моя дух, ще се моля и с моя ум. Перефразирам го. Или по-точно казва: ще се моля с духа си, ще се моля и с ума си. За съжаление, някои харизматични църкви проповядват, че когато човек се моли с духа си, не той, а Святия Дух се моли в него и чрез него. Но по-надолу апостолът съобщава, че когато човешкият дух принася молитви на Бога, той говори тайни на Бога. Какви тайни може да има между Святия Дух и Бог Отец? Те са едно. Няма тайни. Нашия дух говори тайни на Божия дух, когато се молим с духа си. И е добре да се молиме с духа си и с ума си, защото ума се изморява. Ума ни се изморява. Когато се молиме, един пример ще ви кажа, когато се молиме с ума си и сме наредили такива заучени молитви, ще ги говорим, ще ги говорим, ще ги говорим и ще се изморим. А когато се молим с духа и е установена връзка между нас и Бога, Божия дух ни подсказва за кого да се молим. И има връзка между духа и ума. В представите ни идва името на Иван, на Стоян, на Мария, на Ана и ние започваме да се молим за тях. Не ума ни ги извиква, а представите ни. Духа ни подсказва за какво да се молим. И затова казва: и ние сами не знаем как да се молиме, но Бог знае дори нашите неизговорими стенания. Когато кажем едно ох за някой близък, милост Господи, той знае за какво става дума. И затова, милите братя богослови от Православната църква, тук малко са се отклонили, като казват, че духа и душата е едно и също нещо. Не е едно и също нещо. Бог е в три лица – Отец, Син и Светия Дух. И точно еретиците, Мун, мормоните и другите, твърдат, че Святия Дух Исус Христос е едно и също нещо. Не е така. Исус каза, че ако някой човек похули Божия Син Исус Христос, ще му бъде простено. Но ако някой похули Святия Дух, за него прошка няма да има нито на този свят, нито в бъдещия. Значи има разлика, и то голяма разлика. Яйцето се състои от черупка, белтък и жълтък. Не може да кажем, че белтъка и жълтъка яйце, нали, е едно и също нещо.
Може да кажем, че това е вътрешността на яйцето, но не е едно и също нещо. Така и душата и духа са вътрешния човек на личността, но не са едно и също. И затова правете разлика между духа, душата и тялото. Макар че те са едно, личността на човек. Когато човек умре, тялото отива в пръста. Или се изгаря, като прах се разпърля, но се връща там, откъдето е взето. Духа отива при Бога. Е тук се спъват нашите братя и казват, как така отива при Бога? Ами отива при Бога. Нито един човек, който е душевен и не е роден от Божия дух, няма да отиде при Бога. Разбирате ли ми? Нито един човек, който знае Библията на Исус, който е завършил духовна семинария, академия и така нататък, но не е слезал отгоре, така казва Исус на Никодим, и не се е родил от Божия дух, и няма духовно раждане, такъв човек няма да отиде при Бога. Какво става с личността, с човека, с душата? Ще застане пред Божието съдилище и ще отговаря за делата, които е вършил в тялото си. А ония, които са духовни човеци и са родени от Бога, те няма да бъдат съдени. Те отиват директно при Бога. И пак да се върнем каква храна, защото чета в някои православни издания, че душата на човека се нуждае от Бога, от Библията и така нататък. Духа на човека се нуждае от Бога. Душата се нуждае от Божието присъствие, изобличение, поклонение и така нататък. Разбира се, когато човек повярва в Бога, цялото естество на човека се радва. Сега има такива пък учители, които идват от Запад и казват, че духа не участва в емоциите, което не е вярно. Само душата се радвала, защото тя била в сферата на емоциите. Обаче ние четем в Евангелията, че когато 70-те ученици се върнаха и казаха на Господ Исус Христос, че и бесовете им се покоряват, Евангелиста ни съобщава и казва: Исус се възрадва духом. Вече споменах, че много хора, които в действителност са душевни, претендират, че са много духовни. Те ходят на кино, на театър, на опера, пишат стихове, музика, рисуват картини и считат, че са много духовни. Тук искам да кажа две думи за плода на духа и на душата. Хората, които вършат тия неща, вършат добри дела на своята душа. Но плода на духа е нещо друго. То е мир, любов, радост, себеобуздание, кротост, въздържание, вяра, истина, правда. Разбира се, тук пак някой може да каже, има различни истини.
Има комунистическа истина, има ислямска, има юдаистка, юдейска истина. Има само една истина. Плода на духа е като един грозд на лозницата. Исус разказва причата за лозницата. Лозарът е отец, лозницата е Исус, а ние сме пръчките. И не ние, а лозаря, стопанина, очиства пръчката, за да дава плод. И когато тя даде плод и роди един грозд, той се състои от много зърна. Точно тия качества на духа. Чрез писане на стихове, чрез рисуване на картини или композиране на музика, не е възможно човек да произведе любов към враговете си. Представете ли си какво ще се получи, ако един художник рисува, да кажем, своя противник Хитлер и го нарисува в такива краски, че хората да го обикнат. Просто ще бъде една лъжа. Чрез тия неща душевните не може да се произведе истина. Тя си съществува. Не може. Колко и да се напъваме с различни истини, които се представят за истинската истина, но в действителност са завуалирани лъжи. Много хора си въобразяват, че чрез волята могат да се освободят от своите зависимости, да речеме от наркомания, пушене на цигари, алкохолизъм, когато са вързани. Техните души са робини. Те са вързани. И те сами с волята си, с собствените си души, не могат да се развържат. Ако един човек е вързан и са му сложили белезниците и е вързан някъде за някой стълб, по филмите става. Те се развързват, нали? И ви набиват полицаите и така нататък. Ама не става. Някой трябва да го отвърже. И развързването става, когато човешкият дух установи контакт с Божия дух. Става много лесно. Свидетел съм на наркомани, които една молитва и след това нямат нужда от наркотици. Алкохолици, една молитва, нямат нужда от алкохол. Пристрастени към цигарите, една молитва, нямат нужда от цигари. Те самите казват, не ми се пуши, не ми се пие. Техният дух и душа са освободени, защото са установили контакт с Божия дух. Човек не може да бъде освободен от греха, ако не се роди отново. Така обяснява Спасителя, че това раждане трябва да стане като човека се покае. Защото греха смърди пред Бога и Бог не може да присъства там, където има грях. Грехът трябва да бъде очистен. И какво става, когато едно дете се роди? То започва да плаче. И затова, ако искате да се родите отново, трябва да изплачете пред Бога за греховете си. Но и това пак е дар от Бога, защото тогава се докосва Божия дух и ни дава умиление. Дава ни сълзи, дава ни скърб по Бога. И ние разбираме, че сме загубени през Него, без Него, и търсиме начини отново да се приобщим към Бога и Той е готов да ни прегърне, да ни прости греховете и да ни даде увереност,
като съживи духа ни. Когато човек се новороди, той започва да търси Божия дух. И Божия дух започва да свидетелства на нашия дух, че ние сме чада Божии. И всички, които се ръководят от Божия дух, са синове и дъщери Божии. Ето, това са духовните човеци, които се ръководят директно от Божия дух. Човек може да е завършил академии, семинари, да бъде професор по богословие. Защо да крием, има богословие и професори, които казват, абе има ли го, няма ли го, не се знае. Ми той човек е духовно мъртв. Други казват, аз съм православен християнин, но не вярвам да има Бог. Духовно мъртъв. Няма такъв християнин. Или пък аз съм християнин. Вярвам, че Исус Христос е велик мъдрец, учител на човечеството, но не е възкръснал. Духовен мъртвец. Друг казва, аз вярвам в Бога. Всяка нощ разговарям с покойния ми баща или покойната ми сестра, духовен мъртвец. Да, той разговаря, но неговият дух е още по-зле от онзи, който не се е родил. Защото той, докато за други има надежда, той е тръгнал в пътя към ада. И тия, които го водят и се представят за негови роднини, в действителност са Сатанаилови ангели, които го подмамят и му казват, ето, ти имаш откровение, ти си медиум, ти си ясновидец. Ти си ясновидец, но дали си ясновидец или тъмновидец, трябва да направиш справка с верния талон, Божието Слово, и тогава ще видиш дали си ясновидец. Трябва да знаем, че преди да се наричат пророци, служителите на Бога са се наричали ясновидци. Но след това дявола е голем изобретател и неговите служители са започнали сами да наричат себе си ясновидци. И тогава се е наложило да се сложи граница между ясновидци и пророци. Никой пророк не е говорил, аз съм пророк, аз съм еди какъв си, аз съм еди що. Пророците говорят не по своя воля. Говорят от Божия дух и предават това, което Бог казва на техния дух, а те го предават на народа. Ясновидците говорят от и дезинформацията на дявола и объркват умовете на хората. Разбъркват умовете на хората. И всички еретици и лъжепророци, ако и да се наричат, нали, слуги на Бога, са действително слуги на дявола. Всички, които се отклоняват от Христовото учение, нямат Бога. Така казва писанието. Нямат Бога. И Мун, и Мормон, и Висарион, и Бахай, и Петър Дънов, и Ванга. Всички те, и хиляди като тях, са се отклонили от Бога. Отклонили са се от Христовото учение и проповядват нещо по-друго. И са под проклятие. И уния, които ги слушат и тичат по тях, и те попадат под проклятие. Бог прати Сина си тук на земята да ни каже Неговата воля за нас, да ни донесе истината. Ние обаче търсиме полуистини от Близкия изток, от Далечния изток, от майите, от
индийците откъде ли не. И какво ще намериме там? Завуалирани лъжи. И срещам иначе културни хора, нали, ерудирани режисьори, артисти, които завяват: о, какво ми говориш за Библията? Има по-големи, по-велики книги, които са казали по-велики истини. По-великите истини на тия книги са завуалирани лъжи. Ако казват нещо, което го има в Библията и го цитират, то е истина. И вижте какво откровение имам аз за така наречения учител Петър Дънов. При него има всичко. Има Библия, има окулт, има измама, има и лъжа. Той взима стихове от Библията, премества ги със собствени разсъждения и собствени откровения и притчи и създава ново учение. Но то е нещо по-друго от Христовото учение. Така че, ако ме слушате дъновисти, побързайте да се отърсите от това лъждиво учение, защото сте под проклятие. Галатяните 1, 8 и 9 не се церемони. Дори ангел от небето, ако ви проповядва нещо по-друго от Христовото учение, анатема. И Висарион, и Мун, и всички проповядват нещо по-друго. И тук две думи се сещам за промените в семейния кодекс. И Висарион, и Дънов, и други учители твърдат, че само когато човек е обвързан с граждански или църковен брак и изневери на партньора си, той прави прелюбодеяние. Ако не е обвързан, това не е грях, а разнообразие в любовта. За съжаление, нашите безбожни законодатели в България измислиха такава поправка, където ако някой мъж дойде на квартира при една жена и започне да си живее там при нея и се регистрира, той вече и е мъж. Да, ама не. Както казваше един журналист Петко Бочаров. Да, ама не, защото Исус каза на самарянката: иди доведи мъжа си. А тя каза: нема мъж. И Исус и каза: право казваш. Петима мъже си имала и той, с който сега водиш или живееш, не ти е мъж. А тя си мисли, че е мъж. Ама не е мъж. И тя каза истината. Човек в подсъзнанието си усеща, че това, което прави, е грях. Макар че милите български народни представители го омаловажават и казват: не, не, това не е грях. И тук да се спрем какво се случва, когато един такъв мъж отиде на квартира при една жена, регистрират се и живеят. И им се ражда една дъщеря. Идва един момент, когато той казва: аз не мога да живея с тази жена. И тя вика: и аз не мога да живея с него. Но са създали дете. Майката на работа, бащата на работа, дават го в дом майка и дете. И там се грижат за него. И така мъжа отива при друга жена, жената отива при друг мъж. И там те създават други деца. Да кажем, мъжът става баща на едно момче. Идват от чужбина и осиновяват момичето. То заминава в чужбина, израства, започва работа като журналистка. Нейните работодатели я изпращат в България да отрази изборите.
Например, тук се среща с един млад депутат, запознават се, харесват се и се оженват. Нейният баща и неговия баща е един и същи човек. Какво става? Кръвосмешение. От това кръвосмешение Библията казва, че ще се родят много деца с страхотни аномалии. Затова Бог е казал: един мъж за една жена. Една жена за един мъж. Разбира се, сега никой не може да ви накара на сила да следвате съветите на нашето мъдро народно събрание. Има достатъчно църкви, където можете да се венчаете и пред Бога да бъдете едно семейство, да знаете кои са децата ви и те да знаят кои са братята и сестрите. Това, което става сега в България, не е от вчера. Когато израелтяните идваха, за да се заселят в Ханаанската земя, трябваше да се срещнат с Балак. Той извика един пророк, Балаам, да прокълне израелтяните, за да ги победи. Но Балаам не можеше да ги прокълне, защото Бог му беше казал: ще говори само това, което ти кажа. И когато го извикваше на някои хълми, там го караше да прокълне израелтяните, той ги благославяше. Накрая Балаам даде един съвет на Балак. Не можеш да ги победиш, ако не ги накараш да се грешат. Изпрати им красиви жени, посрещни ги, дай им там да пируват, и като почнат да грешат, Бог ще ги предаде в ръцете ти. И наистина, израелтяните претърпяха поражение, докато Финеес, един ревностен за Бога войник, прониза скопието си и войника, и блудницата, с която двамата блудстваха, и отвърна Божия гняв от Израел. Този нечестив съвет са давали на николаитите в първите векове на християнството. Тези съвети са били фабрикувани от враговете на християните. Те са видяли още в първи век, че християните не могат да ги победят нито с оръжие, нито с изтезания, нито с лъвове, нито с огън. Християните могат да бъдат победени само чрез греха. И затова николаитите са съветвали в църквите да се поканат красиви жени, полуразголени, полуголи, които да започнат да съблазняват християни. И Господ казва на апостол Йоан: напиши до църквата в Пергам. Ти имаш това добро, че мразиш делата на николаитите, които и аз мразя. Напиши до Тиатир. Ти имаш това добро, че мразиш учението на николаитите, което и аз мразя. Но има там една жена, която учи людите ми да ядат идоложертвено и да блудстват. Тя нарича себе си пророчица. И дадох и време да се покая, но тя не се покая. Нея хвърлям на постелка, а децата й ще поразя със смърт. А прелюбодействащите с нея в голяма скърб. Тук отговарям на ония, които се препират и казват: Господ не наказва. Те казват: как може Бог е любов да си наказва децата? Отговарям им:
Своите деца той няма да накаже, но дяволските ще бъдат наказани. Ние трябва да се огледаме и да видиме, чии деца сме. На Бога или на дявола, на истината или на лъжата. Така че всеки грях изисква съответно наказание. Нема безгрешен човек. Но он, който повярва, че Исус е платил цената за греховете ни, ще бъде освободен от наказанието, защото Исус го е понесъл на кръст. Така че не следвайте техните съвети. Сега младите ще кажат, колко е лесно. Канеш си едно момиче, регистрираш го там, че живее при тебе и ето, мъж и жена. Няма никакви проблеми. Но после ще почнат проблемите. Защото Господ ще изправи тия родители на съд и ще им покаже кръвосмешението, ще им покаже трагедиите на децата им и ще ги попита, виж къде са ти децата. Ти си виновен, защото не си ги възпитал. Има такъв пример в Библията със свещеник Илии. Двама синове, свещеник Илии е бил благочестив, свещеник и служител на Бога, но синовете му невъзпитани. Той само им е казал, синове мои, не ме излагайте, какво правите, така се говори за вас, защо го правите? Обаче Господ е разгневен и му казва, ти не ги възпря, ти не ги възпираше да вършат беззаконие. Ти ги постави по-високо от мене. И понеже ти бех обещал, че всичкото ти поколение, потомство, ще умира в дълбока старост и ти на дни, сега обаче ти казвам, няма да бъде тъй. Цялото ти потомство ще умират в средна възраст. Това е решение на Бога. Кой може да го спре? Каквото и да правите, той е отсекал. Защо? Заради непокорството на синовете, защото не ги е възпирал. Ама как може? Децата не бива да се дразнат, не трябва да се бият. Да, ама Библията казва друго. Който жали пръчката, той не жали сина си. Който изпълнява капризите на сина си, отпосле ще му превързва раните. Така е. Това е истината. И затова ние, християните, не одобряваме тези поправки в семейния кодекс, защото те водят към разпуснатост. Водят към безотговорност. Когато мъжа и жената застанат пред свещеника или пастира, те обещават да се грижат за своята половинка. В имане, в немане, в здраве, в болести, а не малко, щом се поскарат, айде, един е насам, другия натам. Щело да бъде много лесно при разводите и няма ли да имат проблеми. Проблемите ще дойдат. Така се заблуждават хората. И затова вие, християните, не вървете по техния път. Застанете пред свещеника, застанете пред църквата, узаконете се и бъдете благословени. Защото живеете ли по другия начин, това не е благословение. Това е живот в грях. Това е истината. Возлюб.